Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден, без изключение, давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 138. Стратегия, влияние с интегритет. Опитай се да направиш следните три неща днес. Аз бих казала, че може да ги направите и утре. Знам, че няма да е най-лесното нещо на света, но също така знам, че можеш да се справиш. Не съди, не критикувай. Искрено цени и хвали другите. Посъди желание от другите. И сега ще се поправя, като кажа: направете го още днес, направете го още сега. Не съди, не критикувай. Искрено цени и хвали другите. Посъди желание от другите.